Здравейте хора, аз съм Ото и в този хубав пролетен ден ще си говорим за SSD-та, какво и колко голямо SSD ви трябва. Както знаем, в момента SSD-та са на така дана доста достъпна цена, те първо стават все по-достъпни и са един от компонентите, които все още може да си ги набавим без никакво затруднение, има достатъчно наличности и в момента според мен е едно от най-добрите времета изобщо да си вземете SSD, ако нямате такова, или да апгрейднете старото ваше. Та, през далечната 2018 година си взех едно такова SSD Kingston A400 на 240 GB, едно такова доста базово SSD в момента, но тогава беше така доста добро. Викам си, синистерно на операционна система и тотално промени всичко. Какво прави SSD-то? Както знаем, единственото нещо, което прави е да ни зареждат по-бързо работите и да ги ускорява един вид. По-бърз пренос на данни, по-бърза обработка на данни, записване, четене и като цяло това прави самото SSD. И в момента си дойдох в Ловеч, както знаете. Тук съм на лаптопче, защото се знаете, че пътувам. Хардискчета, малко така старичко, лаптопа все пак е на 5 години. И на дъчук на дърво, много добър е все още, върши ми добра работа. Викам, бавно зарежда, просто не мога Windows ми зарежда 2 минути хора, просто не мога да го чакам. Те първа, примерно, стана по-късно за лекции и за нищо, просто не се получават работите и викам сега, си взема едно SSD. Това хубаво SSD на Crucial BX500 ми свършва така една доста добра работа. Windows ми зарежда за броени секунди, буквално докато натиснеш бутона всичко става перфектно. И сега ще ви кажа какво, колко голямо, какъв капацитет и какво SSD ви трябва като цяло, защото в моята практика последните няколко години съм се сблъсквал с множество въпроси. През годините съм стигнал до извода, че най-масовото нещо в България в момента е 240 GB SSD и 1 терабайт хард диск. 1 терабайт хард диск, за да служи всичко друго на него, а операционната система да е на това 240 GB SSD. Тие 240 GB са напълно достатъчни и примерно на това SSD тук в момента може да се запишат базови програми и вашия Windows и да ви хардисат около 100 GB, които може да използвате примерно за някоя игра, която зарежда бавно, като примерно World of Warcraft. Но тук започват и самите въпроси. Какъв капацитет ще ми е достатъчен, ако си взема SSD? Ако искате само да се запишете Windows и базови програми, едно 240 GB SSD ще ви свърши перфектна работа, което ще ви е около 60 лева, което преди 3 години, 2018 година, това SSD Kingston A400 го взех за малко под 80 лева. Виждате разликата? 60-80. SSD-тата значително поевтиняват и примерно преди 2 години, когато бях един от първите си компютри на клиенти, имаше един такъв период, когато беше 12 GB SSD, беше около 130-140 лева на Team Group или на Silicon Power. Те са ни от, според мен, така доста добрите бюджетни марки, като изключим Samsung, който според мен в момента е топа за SSD-та. Та, ако ви трябва за Windows, само единствено за Windows имате хард диск, едно 240 GB SSD ще ви е напълно достатъчно. По-малко не ви трябва и трябва да получите, примерно ако си решите да си купувате даден SSD, някаква технология. Сега в момента има няколко различни технологии, едната е TILSI, другата е 3D-NAND и още няколко там, които са малко по-различни, които няма да обсъждаме в момента. Основните са TILSI, по-старата, която е примерно около 2018-та и преди това са използвали повечето SSD-та. Примерно Kingston A400, като това е кутийката от него, който това SSD седи на компютъра във барна. Това SSD е на TILSI, старата технология. Разликата от TILSI до 3D-NAND, най-новата технология е 3D-NAND в момента, е по-голям живот на SSD-то, по-голям и по-добър пренос на данни и по-голяма надежност. Също така трябва да си направите едно проучване според мен, коя марка е добра. Аз ще изпомня тук няколко, които според мен са добри, защото през годините съм работил с тях. Едната е Kingston, както виждате, другата е на Crucial, които са не чак толкова ефтини, колкото Kingston. Team Group са много добри, Silicon Power са много добри. Освен тези марки, трябва да наблюдавате и други по-малки, защото това, че е по-малка марка, не означава, че правят лош продукт. Просто четете ревюта и гледайте титуриали в интернет, дали хората са доволни. Тенденцията в момента е, както забелязвате, че поевтиняха SSD-тата последните година, година и половина, е да се взимат 512 GB SSD-та, защото са около 100 лева, което е много добре, като си имам предвид, че преди бяха 130-140 лева тия по средните SSD-та на Team Group, на Silicon Power, са така доста добри. Но един лек съвет от мен. Ако можете да налеете малко повече пари в SSD-то, ще е по-добре, защото, както знаем,
SSD-тата не са като хард дисковете, те са по много по-различен начин и имат живот. Съответно, като си има напред, че имат живот, означава, че колкото повече се ползват, толкова повече се износват. Вземете си, примерно, някоя качествена SSD като на Samsung, могат да струват почти двойно повече от техен еквивалент на друга по-бюджетна марка, но Samsung в момента са и най-бързите според мен, и едни от най-надежните, защото те се доказаха с SSD-тата, които могат да правят през годините. Та да обобщим какво си казахме днес. Трябва да вземете минимум 240 ГБ SSD, по-малко не ви трябва. Трябва да гледате да е по-малата технология 3D NAND минимум. Също така, ако може да дадете някой лев повече за SSD, го направете. Четете ревюта от хора, които са си купували даденото SSD. Не боли, четете, образовайте се. Като си вземете примерно дадено SSD, отидете на сайта на производителя и напишете модела. Съответно, когато напишете модела на вашето SSD на сайта на производителя, би трябвало да видите една такава таблица, която ви казва колко записвания и презаписвания търпи това SSD. Примерно, едно SSD, като това на A400 тук на Kingston, трябва около 40-50 терабайта, които не са малко изобщо, за толкова е предвидено. И тия 40-50 терабайта, като се запишат и презапишат, просто SSD-то умира, буквално умира. И примерно, ако имате едно SSD от 2 години, ви съветвам да си направите бекъп на Windows-а. Някой ще каже, защо трябва да си правим бекъп на Windows-а? Защото не знаете колко живот остана вашето SSD и трябва да сте в готовност, примерно, кога вашето SSD може да хвърли бобец. Примерно, аз си имам едно на 3 години и още не е мръднало. Записал съм под 2 терабайта, защото само Windows-а ме е на него. И това е, всичко друго е на хард дискове. Видеята, които обработвам, всичко е на хард дискове. Само операционната ми система, офис пакета и някои много базови програми са на 240 ГБ SSD, което си взех през 2018 година, до сега, както забравяте, 2021 година, е на 99% живот. Това нещо не ми се вярваше, но има една програма, която се казва HDD Sentinel, която през годините се е доказала като една от най-добрите да се провери колко живот остава на даден хард диск или SSD, колко е ползвано, колко часове и колко информация е записвано и презаписвано на даденото устройство. Това ви съветвам, ако имате някоя по-старо SSD или искате да апгрейдвате такова, да си изтеглите HDD Sentinel, ще има линк в описанието към нея, защото е една така доста практична и хубава програма, която през годините съм ползвал и честно казано мога да дам една такова 100% доверие. Да, хора, това беше видеото, надявам се да ви е харесало, ако е така, цъкнете лайк. Ако искате да гледате много клипове като това, геймплей, ревюта и много други работи, лайкайте и се скрабайте. Това от мен! Чао, чао!